резултати, които... В момента това, по което работим, е програмата, с която ние ще заходим към гласуването на нов кабинет. Така че днес това, което обсъдихме, е да имаме много ясно разписани законите по плана за възстановяване и устойчивост, както и съдебната реформа като ключов приоритет, особено в посока антикорупция. И това, което очакваме с нетърпение и общественото обсъждане е да бъде стартирано за новия законопроект за изменение на закона за съдебната власт, където ще се предвиди механизма за разследване на главния прокурор. В момента финални детайли такът в Министерството на правосъдието. Целият екип работи изключително усилено. Това е работа в резултат на двумесечни усилия и всеки момент ще бъде качена за обществено обсъждане. Всички ли партньори са съгласни около тези претензии? Абсолютно. Условия, да. Поставиха ли някой от тях? Условията са само кой закон по-бързо да бъде гласуван, тъй като все още имаме доста работа, не можахме да я свършим поради особености на предишната ни коалиция, но в момента много по-решително и ясно вървим към конкретна законодателна промяна. Кога ще говорите за имена? Имена на министри, за какво? На министри. Нека да видим програмата и тогава. И квоти? Не сте обсъждали тези 4 министерства? Не сме. На... Не сме обсъждали. Стана ясно, че прокуратурата образувала досъдебно производство срещу вас за сключване на неизгодна сделка около казуса с Българската банка за развитие. Какъв е вашият коментар? Това, което мога да кажа е, че прокуратурата, аз съм абсолютно спокойна, може да разследва колкото желае. За мен обаче това по-скоро данните, с които разполагам, тъй като разбирам от медиите само, това граничи по-скоро с някаква политическа акция. Защото аз лично не съм подписала никакъв договор от името на банката или от името на кантората по повод на този договор, за който те визират. И е странно как водят досъдебно срещу конкретно лице, тъй като такова нещо не съществува в нашето наказателно правораздаване от едно известно време. Така че аз нямам притеснения, но за мен това не е правно обосновано действие. Ако е вярно това, което се разпространя? Каква е целта на една такава политическа акция? И политическа акция от кого? Както виждате, има много голяма съпротива срещу мерките на правителството и това, което успяхме да постигнем до този момент. И явно това е един пореден такъв заход за това някой да бъде сплашен. Господин Гешев явно е ангажиран също пряко в това разследване, така че аз лично съм готова да сътруднича, ако има наистина досъдебно срещу мен като конкретни извършен. Не са ме търсили от медиите, разбирам. Тоест не са се свързвали с вас от прокуратурата, не сте била разпитвана, хора около вас били ли са разпитвани? Все още не съм разпитван. Това, което знаем е, че от банката са изисквани документи във връзка с договора, по който аз като част от екипа на най-голямата кантора у нас съм предоставила услуги в периода, когато сменяхме ръководството на банката. Както знаете и помним от миналата година, това бе една изключително ожесточена съпротива от страна на старото ръководство, което беше сключило всички от тези неизгодни договори за кредит. Отказваха да напуснат банката, оспорваха неоснователно вписванията. В крайна сметка делата бяха спечелени от новото ръководство. Банката в момента се справя страхотно, излиза на печалба, има 81 договора за малки и средни предприятия, но очевадно това не се харесва на някого. Политическа акция, но защо срещу вас? Добър въпрос. Аз мисля, че тъй като съм част от екипа на Продължаваме промяната, това е по-скоро част от развитията, които наблюдаваме последните няколко месеца, откакто започнахме и битката на капитан Андреево, знаете, валят заплахи, досъдебни производства, не срещу извършителите, които са отклонявали средства, срещу тези, които са се опитали да спрат отклоняването. Това Има е моето обяснение. Има обвинения, които мисля, че и Слави Трифонов заведе някакъв иск срещу премиерът в оставка Петков. Очаквате ли още такива по думите ви наказателни акции срещу още членове на Продължаваме промяната? Не бих се изненадала, но това, което искам да стане много ясно е, че ние няма какво да крием, така че нямаме никакво притеснение от каквито и да било съдебни производства, прокурорски разследвания, преписки, каквото желаят да повдигнат срещу нас, са добре дошли и ние ще съдействаме както сме го правили до сега. Сте готови да си да се откажете от защитата си, която имате като хора, които сте на... Аз нямам такава защита, така че срещу мен могат по всяко време да се образуват каквито се искат досъдебни. Чакам да разбера какво още са измислили. Благодаря. Лек ден ви желая.